хора. Да. Откраднаха ни колата някакви извънземни и мисля, че имат летящо устройство. Къде сте? Ние сме добре, ама... Къде сте? Ама, спокойно! Елате пред ванилата, е сега ще дойдем. Къде сте пред ванилата, излезаме сега. Айде, идваме. Пред ванилата, е сега ще дойдем, айде. Излъдем, има някакви летящи. Виждаш ли? Отгоре, виждаш? Още едно. Виждам, да, това да, е пандата! Къде това ще е пандата? Това беше извънземно. Това е пандата! Давай, да. Къде това бе? Наркоман? Какво си? Гледай, че се едва му. Грозен си. Бокс. Типа да не си по-бомо. Не! И си моя! Не мога спъна! И си моя! Отвлечеме извънземното! Не мога да го спъна! Айде, към Mothershipа! Не! Към Mothershipа ли? Към Mothershipа, време е за проба! Не! Де е мозъка? Не! Спасете ме! Взимаме едната за проба! О, Боже! Ще ми бъркате ли по дупките? Не искам! Мои ли? Не! Тя е моя! Не съм. Не съм. Аз имам нужда от жена от друга планета за разплод. Не. Твоят приятел ще бъде направен на слуз. Ще бъдеш направен на слуз. Гадна, зелен на слуз. Аз имам мозък по-голям от твоя 3 пъти. Ама аз имам пишка по-голема от твоята 5 няма пъти. Няма значение. Ти ще бъдеш слуз. Значи трябва да дойде човек, който може да преговаря за мен. Абсолютно. Ти ценна ли си? Ставаш ли за разплод? Да. Кой ще разговаря с мен? Изчакай го и ще дойде. Чакам Пърпо, то. Им се казва. Той ми е шеф. Къде е този? Абе върни се, бе! Абе върни се! Върни се! Изглежда уютно! Спасете ме! Оти ти да го извикаш. Ела, ние ела, сме ела, тук. Ела. Не. Ама върви с него, няма да те нападне. Аз съм му шефка, няма да те нападне. Няма да го нападнеш. Тук се чувствам Да спаси ме! Знаете ли, че тази жена струва 3500 за половин час? Какво е това? Пари. Едното извънземно има пистолет. Парите се използват за разплод. Наистина ли? Да, необходимо е да ми заплатите, ако искате тази дама за разплод. Как мога да се здобия с такива? Като поработите. Държ го, колега. Колега, я го пусни. Вие сте напреднала цивилизация, нали така? При нас парите не съществуват, те са измама. Да, и при нас не съществуват и са измама, но ние вярваме, че съществуват и това им придава стойност. Много е сложно да ви говорим. Делимано, добре ли си? Така, за какво ви е тази жена? Ние сме тук с една единствена цел. Елате насаме и ще ви я споделим. Дигни ръце. Оставете ме с господата, с нещата. Слушам сега, какво искате от тази жена? Оставам я да си вземе малко въздух. Ние сме тук с една мисия. Слушам. Имаме нужда от пълномаслено прясно мляко. Добре. Трактор. Така. И самолет, с който да си отидем. Окей. Как можем да се здобием с тях? Така, значи, намирате курва. Осеменявате я. Чакате да роди. И тогава има мляко. Оттам взимате млякото. Завеждате я с чувал на главата в Грейпсийд. И оттам крадете трактор. Защото курвата е много опитна в това да открадне трактор. Не ме питайте защо знам. След което отново на Грейпсийд има летище. Посявате вашето семе в нивите на най-плодородната земя на Лоскокос и хващате самолета, трябва ви лиценз за пилот на стойност от
50 000 долара и сте готови. Дели мама, колко пари имаш? Долар. Аз имам толкова. Две. Имам две. Две е по-добре от нула. Така е. За 3 долара мога ли да я осеменя? За 3,500. Добре, господа. Това е детска игра. Имам решение за вас. Боже. Последвайте ме. Шарло, това е с нас. Решение? Аз искам да ги избергаме и да ги пратиме на държавата. Да. Стърна ово. С бухалките. Да, да ги продадем. С удоволствие, ама имам само нож. Да ги продадем на държавата за милиони долари. Ние има пистолет, той го изкара срещу мене. Нищо, ние ще ги изгрима, ще ги сложа на главата. Според мен може да ги направим домашни любимци на колко тунчета. Добре, Шарло, давай да се качваме в колата, да ги качваме извънземните и да ходим да те осеменяват. Къде отиваме? Отиваме към Grape Seed. Там ли ще става процесът? Там ще става магията. Ще ви заведа на много хубаво място. Защо им вярваме на тези делимано? Да. Защото, обаче вижте, изтърва извънземните, виж. Ако сега ви отвлечем и ви продадем за домашни любимци на колко тунчета, вие ще дойдете с мадършипа и ще ниебете мамата. Така обаче, е. Ако не ви отвлечем и ви помогнем, вие ще ни дадете технология, която ще продадем за много повече пари. Винаги бизнесът е на първо място. Господине, как сте се събрал с толкова глупави, себеподобни? Много ми е трудно да ти кажа. Вие заслужавате да дойдете с нас. С удоволствие, ама имам работа в общината после. Какво е това? Общината ли? Ми е едно място, където минават много пари, дето не трябва да минават и изчезват в небитието. А, господине? Да. Вие заразплот ли сте също? Аз ли? Аз съм малко по-скъп. Делимано е от противоположният пол. Искате да усемена извънземната? Би било добре. Притесняваме. На колко години е тя? На около 327. Бабичка, яко. Ние по принцип не умираме от естествена смърт. А от какво умирате? От патрони? От бластери. И катастрофи. Тежки пета-пета. Точно така. Това поставя интересни философски въпроси. Какви, например? Някво, ако сте безсмъртни, защо бихте рискували живота си и в следващия момент, ако някво дори не си безсмъртен, защо би рискувал живота си, като потъщ превишена скорост по магистралата? Не съм се замислил до сега. Има един отговор. Удоволствие. Газ до ламарината, педала до метала. Точно така. Ако имаме късмет, тук ще има самолет. Уви, няма самолет. Добре, да отидем за трактор тогава. Трябва ни трактор задължително. А за какво ви е трактора? Не ги питай, на удобни въпроси. Добре, дади. Нямам идея, но първо им трябва мляко, нали така? Абсолютно. Заповядайте. Пълно маслено. Виждате ли тези стъкленици? Да, господине. Те са пълни с най-пълно масленото мляко. 7,5%, почти сметана. Господине. Да. Това има консистенцията на нещо по-различно. Като например? Това са стимуланти, господине. Какво са? Стимуланти. Да го изпробваме ли? Не. Елата. Ще вземем нещо по-прясно. Колкото по-пресно, толкова направо по-пресно. Да им намерим крава. Делимано. Да. Ще ти изпратя обратно на Анус Бананус да си живее сама. Аз ще продължа мисията сам. Как може? Анус Бананус. Това планетата ви ли е? Да, господи. Да. Мечтата ми. Трябва да бъдем много да тихи. Да докосна жива крава. Чувстваш ли се притеснена? Малко. Няма страшно. Те излизат през корема директно. Какво? Как така? Изчакай кравички. А не искате ли да облудите кравата? Ами има по кафява крава. Ела тук, милке, не бягай от мен. Е, сега ще ви взема брак. Да и вземем ли ДНК-то? Да, той има ДНК в млякото, спокойно. Млечния път.
Ати тея да са много интелигентни извънземни, мисля, че са изпратили най-големите ретарди. Взехме млякото. Точно така. Трябва ни самолетът. И трактор. Напротив, трактор, точно така. Господин, какво е това? Това е голям трактор. Мога ли да го изпробвам? Ама разбира се. Той може да се кара ли? Ама естествено. Аз няма да ги заведа на случайно място. Дай да се качваме. Айде. Ало, Фредерико. Не много. Отвлечен съм от извънземни. Добре, Фредерико. Дочуване. Представете се с това да влезе в града. Да, да, но там отиват нещата. Но това колко от магистрал? Минава ли под моста? Йо, толкова близо до моста. А с каква скорост се движим? Със скорост от 54 км. Ах, драги, дай, бай, стабиларка, стабиларка.